Старогръцки легенди и митове. От Николай Кун. Ниоба. Ниоба, жената на тиванския цар Амфион, имала 7 синове и 7 дъщери. Гордеяла се с децата си Танталовата дъщеря. Хубави като млади богове били те. Боговете дали на Ниоба щастие, богатство и прекрасни деца. Но Танталовата дъщеря не била благодарна на това. Веднъж дъщерята на слепия прорицател Тирезий, пророчицата Манто, минавайки по улиците на седмовратата Тива, приканвала всички тиванки да принесат жертви на Латона и децата и близнаци. Златокъдрие, далекострелящ Аполон и девствената Артемида. Тиванките се отзовали на призива на Манто, украсили главите си с лаврови венци и отишли при ултарите на боговете. Само Ниоба, горда със своето могъщество и с изпратеното й от боговете щастие, не искала да иде и да принесе жертва на Латона. Изпълнените с вискомерие думи на Ниоба смутили тиванките. Но все пак те направили жертвоприношенията си. Тиванските жени смирено молили великата Латона да не се гневи. Богиня Латона чула надменните слова на Ниоба. Тя повикала децата си Аполон и Артемида и, оплаквайки се от Ниоба, им казала: гордата Танталова дъщеря тежко ме оскърби. Мене, вашата майка. Тя не вярва, че съм богиня. Ниоба не ме признава, макар че по сила и слава аз отстъпвам само на Хера, великата Зевсова жена. Нима вие, деца, не ще отмъстите за това оскърбление? Защото ако вие оставите Ниоба без отмъщение, хората ще престанат да ме тачат като богиня и ще разрушат моите ултари. Та дъщерята на Тантал оскърби и вас, сравнява ви вас, безсмъртните богове, със своите смъртни деца. Тя е толкова надменна, колкото и баща и Тантал. Стрелометицът Аполон прекъснал майка си. О, свършвай по-скоро! Нищо повече не казвай! С жалбите ти само забавиш наказанието! Стига! Не говори! Извикала гневно и Артемида. Обвити в един облак, разгневените брат и сестра бързо се понесли от върха на Кинт към Тива. Златните стрели зловещо подрънквали в стрелниците им. Аполон и Артемида стигнали до седмовратата Тива. Аполон невидим се спрял на равното поле край градските стени, където тиванските младежи се упражнявали във военни игри. Когато далекострелният Аполон, загърнат от облак, застанал край стените на Тива, двама Ниобини синове, Исмен и Сипил, облечени в пурпурни плащове, припускали на бойни коне. Изведнъж Исмен извикал. Една златна стрела на Аполон пронизала гърдите му. Той изпуснал златните поводи и паднал мъртъв на земята. Сипил чул страшния звънтеж на тетивата на Аполоновия лък. Той искал да се спаси на бързия си кон от страшната опасност. Лети с най-голяма скорост, Сипил, по полето, както моряк, който се спасява от страшна буря, лети по морето, разпънал всички платна на кораба. Смъртоносната стрела настигнала Необиния син. Тя се забила в гърба му до самия врат. Синовете на Ниоба, Файдим и Тантал, се борели здраво, хванали се един друг с ръце. Блеснала във въздуха стрела и пронизала и двамата. Те паднали със стон. Смъртта едновременно угасила светлината на живота в очите им. Едновременно изпуснали те последно дихание. Тича към тях брат им Алпинор. Иска да ги вдигне. Обгръща изтиналите им тела, но и неговото сърце бива пронизано от Аполонова стрела.
и той пада бездиханен върху телата на братята си. Аполон улучил другия син на Ниоба, Дамасихтон, в бедрото до самото коляно. Дамасихтон иска да изтръгне от раната златната стрела, но ненадейно друга стрела се забива в свистение в гърлото му. Последният от Ниобините синове, младият Илионей, вдига ръце към небето и се моли на боговете. О, олимпийски богове, смилете се, пощадете ме! Неговата молба трогнала страшния Аполон. Но вече е късно. Златната стрела е излетяла от тетивата и не може да се върне. Тя пронизала сърцето и на последния син на Ниоба. Веста за голямото нещастие бързо стигнала до Ниоба. С сълзи на очи слугите съобщават и на Амфион за гибелта на синовете му. Амфион не можел да понесе загубата им. Той сам пробил гърдите си с остър меч. Ниоба ридае, наведена над телата на синовете и мъжа си. Тя целува изтиналите им устни, сърцето й се къса от страданието. В отчаяние нещастницата протяга ръце към небето. Но не за милост се моли тя. Нещастието не е смекчило сърцето й. Тя гневно се провиква. Радвай се, жестока Латоно! Весели се, докато се насити сърцето ти с моята скръб. Ти победи, съпернице! О, не! Що казвам аз? Ти не си победила! Аз, нещастната, все пак имам повече деца, отколкото ти, щастливата. И макар, че около мен са много бездиханни тела на мои деца, все пак аз те победих. Все пак на мене ми останаха повече деца, отколкото имаш ти. Едва Ниоба замлъкнала и се чул страшния звънтеж на тетива. Ужас обзел всички. Единствено Ниоба останала спокойна. Нещастието и вдъхнало смелост. Не токотъй се чул звънтеж от тетивата на Артемидиния лък. Една от дъщерите на Ниоба, които стояли в дълбока печал около телата на братята си, пада поразена от стрелата. Ето, пак извънтява тетивата и пада втора Ниобина дъщеря. Шест златни стрели, една подир друга, излетели от тетивата на Артемидиния лък и безтиханни лежат шест прекрасни млади дъщери на Ниоба. Останала само най-малката дъщеря. Тя се хвърлила към майка си и се укрила в полите, в гънките на роклята й. Нещастието сломило гордото сърце на Ниоба. Остави ми поне най-малката дъщеря, велика Латоно, моля се Ниоба, изпълнена за скръб. Поне едничка ми остави. Но не се смилила богинята и Артемидината стрела пронизва и най-малката дъщеря. Ниоба стои права, заобиколена от телата на дъщери, синове и мъж. Сякаш се е вкаменила от скръб. Вятърът не развява косата й. Лицето й е бледо, без капчица кръв. Не мъждука живот в очите й. Не бие сърцето в гърдите й. Само скръбни сълзи се ронят от нейните очи. В студен камък са се превърнали членовете й. Извива се буен вихър и отнася Ниоба в нейната родина Лидия. Там, горе на планината Сипил, стои в каменената Ниоба и вечно лее скръбни сълзи.